Пяна или пружина? Вечният въпрос. Аз съм Радо от Интерматрак и в това видео ще разберем кое е по-добро за нас. Заповядайте да ви покажа, разполагаме с няколко основни материала, с които се работи в сърцевините на матраците. Това е Бонел пружината, конусовидна пружина, захваната с спирала помежду си, и тук се получава завличането едно към друго. Когато натиснете една пружина, всички други тръгват заедно. Но новата технология, Pocket пружината. Тук са индивидуално пакетирани пружинки, направени в собствен памучен джоб, захванат с смола. Предлагат се във варианти стандартен покет, 150 пружини на квадратен метър, и мултипокет, 506 пружини на квадратен метър. А в този разрез можем да ви покажем как се съчетават пружините. Тук е мултипокета, а отстрани има пенополиуретанови бордове, които да държат пружината в матрака. А разреза от пяна. Пяната може да бъде направена по доста различни фигури и да даде различен комфорт. При пяната можем да съчетаем много слоеве, както и в пружината. Но винаги и двата материала се използват заедно. Разликата е много важна. Пружината е мека, пяната е твърда. Това е основната разлика между тези материали, а степента на слягане във времето е абсолютно една и съща. За още полезни съвети заповядайте в канала на Интерматрак.